Здравейте хора от YouTube, аз съм Динко и това е нашия първи клип за нашия геймплей канал Extend TV България, в който ние ще качваме различни геймплейове на игри, как се заребихме ли. То аз не съм си учил в отбора, има още двама. Павел и Кристиан се казват, аз съм Динко, вече го казах. Как се заребихме, ще ви кажа. Бяхме 5 или 6 клас, не си спомням. Гледахме, събрахме се една вечер. Гледахме клипчета на различни геймплейове. И така аз нещо ми дойде на ум и казах на приятелите си, айде ние си направим такова геймплей канал, в който ние ще качваме, и изведнъж всички взеха се смеят. И ми викат, ти лут ли си там, не знам си какво. Но съгласиха се и с течение на обстоятелствата ето направихме си TV канал и аз днес официално го отварям. Първите игри, които ние ще играем, са Майнкрафт, и разгледах една игра на Марков да Нинджа. Много лека игра, много интересна, на български играта. Много приятна история има. Общо взето на мен ми харесва, но като почна да качвам клипчета, ви ще прецените дали е хубава или не. За графиките ми на компютъра, компютърът ми е слаб, от сега го казвам. Няма да качвам много тежки игри, ще качвам до които ми позволява компютъра. 2 RAM, 2,6 процесор, AMD Athlon 64 битова система. Когато си сменя всичките части на компютъра, аз съм фен на Asus, ще си ги сменя и тогава ще имам право, ще имам възможност да качвам клипове на по-тежки игри, на Call of Duty, Mortal Kombat 9, GTA 5, FIFA 14. Общо взето всичките хубави игри на 2014 ще мога да ги карам. Един от нашия отбор, Кристиан, кой излезна, бе? Кристиан има хубав мощен компютър, той сигурно ще може да качва поредици на такива тежки игри, но пак не знам какво, още не сме се разбрали какви игри ще качваме, но аз казах за мен вече какви игри ще качвам. Марков да Нинджа, Майнкрафт. Това беше информативно видео, в което аз днес официално отворих нашия геймплей канал, в който ще се качват геймплейове на различни игри. Аз бях Динко и това беше нашето официално първо видео за нашия геймплей канал. До скоро, чао!